Здравейте, аз съм Кина Павлова Вълчева и днес ще се опитам накратко, ето по този начин да ви разкажа много интересни неща, защото повтарях, писах и сякаш или никой не ме разбираше, или просто някой не искаше да ме разбере и не искаше някой да знае много важни факти. Пред това, което виждате в момента, това е един вестник, който е издателство на Родолюбци, струва ми се беше, на село Първомайци 1, което издателство се помещава в кметската сграда и е дело на госпожа Острева, бившата секретарка на читалището, и на господин Марков, Милко Марков, чийто син беше в моя курс в Богословски факултет. След малко ще прочета от този вестник много интересни факти. Ето така, надявам се бързо да успея. На юг от сегашното селище в хълмистата местност Света Петка, там, където е минавал стар римски път, е имало чисто славянско селище, наречено Тъмен град. Неизвестно кога, навярно, след османското нашествие, за да се запази от злумствата на отоманците или привличането от полето, тъменградското население се заселило северно от река Янтра в местността селището, сегашният северен нов квартал на селото. Всъщност новият квартал, ето тук на тази скица, където баща ми 72-та, 3-та или 6-та година е купил място, където всъщност е било противовъздушна батарея и в нашето място е самия т.е. команден уреден бункер. Това е първата скица, на която дори се виждат тук имената Павел Вълчев Колев, Николина Иванова Колева и Кина Павлова Вълчева. А по-късно, това е от коя година, не се виждат добре, но трябва да е след 57 година. Т.е. тази противовъздушна батарея е било 41-43 година. 57 година има някакви реформи и това трябва да е от 76-та година, някъде тази скица, върху която, на базата на която е построена сградата, т.е. къщата. Татко беше поръчал планове за 2 етажа, но пък се отказа, защото това бяха с квадратура 129. Трябваше да бъде двойно, много